Нашата фирма е създадена преди 20 години от моя баща Коста Пападополос. Както цялото семейство работим във фирмата, майка ми, моята съпруга и аз и около 20 човека, почти 15-16 години са едни и същи хора. Дейността на фирмата ни е изцяло с скално-облицовъчни материали, както от самата търговия, облицовка, стъпала, настилки, камини, чисто заячийската им форма, така и в добивната им форма. Имаме кариера за врачански ворои в Горна Крамена, които добиваме блокове от нашия камък врачански ворои, които се правят доста обекти и в страната, и в чужбина. Популярен е този материал, доста подходящ за фасади, както и в София са правени в годините доста сгради. Към днешна дата разполагаме с почти най-модерното оборудване, което е модерно и в света, и при нас е такова. Това са на фирмата Бретон, водеща италианска фирма за машини. В началото, преди 20 години, когато започнахме, беше с по-старо оборудване, карано от Италия машини на старо. Впоследствие се купуваха доста машини от Китай заради по-евтините цени и вече сме го модернизираме с нови машини, които са така последна дума на техниката, които дават по-голяма прецизност, по-голяма точност, по-енергоспестяващи са, въобще са по-добри. Ние работим общо взето с доставчици от цял свят. Нашите основни доставчици са Италия, Бразилия, Индия, в по-малка степен Китай, но всичко зависи всъщност от търсенето. Основно камъните, които внасяме, естествените камъни, които внасяме, са мрамори, гранити, оникси. И напоследък така се опитваме да наложим на нашия пазар и по-тясното, но ексклузивно приложение на скъпоценните камъни, полускъпоценните камъни, като ахати, аметисти и така нататък. Основно това, с което фирмата занимава вече 20 години, е приложението на мраморите, гранитите и ониксите. Мраморите са подходящи повече за баните, за обзавеждане на бани, за настилки, за облицовки. Гранитите са по-подходящи основно за кухненските плотове, тъй като са не толкова водопропускливи, устойчиви са на петна. Ониксите, която е моята любима част, е моята най-голяма страст, са полускъпоценни камъни, които се отличават със своята светлопропускливост. Тоест, обикновено, когато ние предлагаме на клиентите ни да избере оникс, това е с идеята да бъде осветен оникса, за да му се види красотата, да изпъкнат жилите, да направи нещо по-различно в атмосферата, независимо от това дали ще бъде дома или офис или ресторант. Отскоро ние имаме за партньор компания, която предлага елементи с LED осветление, които могат да бъдат изработени в размер съгласно проекта на клиента ни, които да бъдат монтирани едновременно с камък. И всъщност по този начин ние даваме една пълна услуга на нашия клиент да получи една изключителна красота. Освен това, мита, че само полускъпоценния камък може да бъде осветен, е опровержен всъщност с тази система, защото има мрамори и гранити, в зависимост от структурите, които също могат да бъдат осветени. Така че възможности са необятни за нашите клиенти, само да имат въображение. Тази система за осветяване на естествения камък позволява също така много важно за всичките наши клиенти и ревизиране на осветлението. Тоест, той се монтира по такъв начин, че винаги по всяко време може да бъде свален панела и да бъде монтиран отново. Хората са изключително добри специалисти, подбрани във времето. Като се почва от административната част, се стигне и до работниците, които обработват плотове, камини и други изделия от тях. Като имате преди, че каквато и машина да се купи в нашия сектор и в нашия бранш, винаги човешкият фактор е зависим. Защото машината го накроява прецизно и точно, но завършването и финиша го дават хората. Така че хората, които се занимават с обработките, са много добре изградени като специалисти. Във времето са се наложили. Преди около 5 години се сертифицирахме по ISO. Също това допомогна за тези нови машини, най-вече за качеството, за работа с клиентите. Имаме екип, който
като се започне отиване, взимане от проектните чертежи, се мине през софериране, нали, взимане мярки от место, си имаме екип, след което отива вече по тези цифрови машини, които създават конкретни размери и те го изпълняват и се следи. И СОТО доста ни помага и в работата с документи, и в самото офериране, и в точността, и в контрола. Нашия основен партньор от 20 години е италианската фирма Антолини, която за мен диктува модата в цял свят. Модата свързана с приложението на естествените камъни. И всъщност те ни научиха как да се учим от най-добрите и да бъдем наистина най-добрите. Вече оценката, разбира се, на нашите клиенти, но за нас е чест, че можем да си партнираме с толкова сериозен производител, който всяка година ни изненадва с нещо ново. Винаги съветваме нашите клиенти да се възползваме максимално от естествената красота на камък, като запазваме нейната шарка, нейния фладър. Това е много важно за нас, т.е. ние обикновено поръчваме изделия, които са обработени така наречените open book. Т.е. когато камъка дойде при нас, ние го сглобяваме, за да се получи фигура. И това всъщност дава гаранция, че нашия клиент ще бъде уникален и никога повече това няма да се повтори при друг клиент, което е много важно за естествените камъни. Относно новите тенденции. Все повече се забелязва, че така може би и архитектите го налагат, ние също се опитваме да го налагаме. Избягването на полираните повърхности, така наречената обработка кожа. Когато докоснеш такъв тип изделие, независимо от това дали е мрамор или гранит, усещането е наистина, че това е естествена кожа. Най-ексклузивното, което мога да кажа и най-впечатляващото след последното ни посещение на панаира за естествени камъни в Италия, в Верона, беше така наречените 3D камъни и лазерно обработените повърхности на камъните. 3D камъни или общо взето може да се каже обемните модули с естествен камък се предлагат. Ние сме вече партньори с една фирма, която се казва Litus Design. Предлагат невероятни възможности, които са много по-подходящи за спа центрове, за ресторанти, за хотели. Другия вид обработка, така наречения лазерна обработка на камъка, предлага възможността на един по-хомогенен цвят, гранит или мрамор, да му се направи гравиране с определен принт. Например, принта може да бъде като змия, като крокодилска кожа, флорални мотиви. Могат да се произведат и фаши за облицовка от седефи. Тоест, седефите, всичко това нещо е абсолютно ръчен труд. Седефите листенце по листенце се нарязват по различни форми, по различни цветове и се получават уникален край резултат. Да удовлетворим всичките желания на нашите клиенти, от 2 години нашата фирма разширява гамата си с продукти, които предлага на българския пазар, освен с естествените скално-облицовъчни материали и с така наречения инженерен кварц. В България е по-популярен като технически камък. Реално инженерният кварц представлява 93% кварцов пясък, залят с смоли, изпечен на много висока температура, за да се получи тази изключителна твърдина и всъщност продукт, който е изключително подходящ за кухненски плотове. Реално това е неговото основно приложение. Нашата фирма предпочете да избере по-ограничена колекция като цветове, защото сме направили проучване, кое в момента се търси най-много на пазара. Гамите са бежево, чисто бяло и чисто черно задължително, кафявата гама и сивата гама. Също така има агломератен мрамор. Това е другата линия, която по принцип компаниите за технически камък предлагат. Той е по-подходящ за подове и за облицовка на стени в търговски центрове, моловете. Може да се използва също така за болници, защото имат покритие, което е антибактериално. Партнираме си много тясно с много скулптори, с много художници.
Може би, както забелязахте, целият ни офис по целия ни офис има фрески, които са направени от Ставри Калинов. Излагаме картини постоянни, като постоянна изложба или като продажба на различни художници, един от които в момента е Александър Терзиев. Може да видите негови картини при нас. Също така подпомагаме млади студенти от художествената академия, на които даваме възможност с материал, който ние им предоставяме, дори и самите инструменти, да произведат изделия, които после да послужат за тях като дипломна работа и ние да предлагаме също така. При нас много важно е да ценим таланта и да даваме възможност таланта да се развива. И перспективите, ние сме оптимисти, както в цял свет сега в момента е трудно. Към днешна дата е трудно навсякъде, както и в страната, така и в чужбина. Нашите колеги контрагенти, които са в Италия и в Гърция, изпитва се затруднения. Има голям отлив и то най-вече в строителството, които са ни клиенти. Но за по-качествените неща и за по-хубавите изпълнения има доста бъдеще и мисля, че в България ще има развитие.